благодаря на Алекс за поканата, която още от преди близо една година ме отправи, обаче много гъста програма на клуба, много събития преди това имаше и дойде ред да поговорим и за интерактивната литература. Първо да кажа с Алекс откъде се запознахме. През 23-та година аз и един мой приятел Теодор Петров докарахме Любомир Николов, Бог да го прости, в Бургас по повод едно представяне на неговото ново издание на книгата му "Замъка на таласъмите", първата книга игра в България. И така се запознахме малко след това и с Алекс. Любомир Николов, предполагам всички знаят кой е от тук присъстващите. Ами кажи, защото може би не всички са наясно. Един от най-големите български фантасти, преводачи и писатели на книги и игри, нали, в духа на най-обичаните. Най-големите. И най-обичаните, естествено. Даже може да кажа и най-обичания. В последните години преди смъртта си пише основно литература, обърната към децата, детски приказки. Моля? И точно затова го вкарвам в изречението, точно защото е пионера на книгите и игри в България. През 1992 година е издадена първата българска книга и игра "Огнена пустиня", негова. Той неведнъж е казвал в интервюта, че е вдъхновен от една стара френска книга и игра, издадена през 80-те години, която е намерил в антикварен магазин в София. И много му допада начинът, по който е написано произведението. Хем литературно произведение, хем има доза повествование, едновременно с това има и игра. Това се превърна, аз не знам, тъй като явно не сте напълно запознати, ще започна още малко и с историята на книгите и игри в България. Това през 90-те, ранните 90-те години се превърна в един направо социален феномен за българските подрастващи. В това лице и мен, и Алекс, и други от присъстващите, както и останалата част са били пък родители на подрастващи, които са били много запалени по тези книги и игри. Общо взето, тогава нямаше социални мрежи, нямаше телевизия дори, да беше много ограничено експозицията ни на телевизия и основното забавление, което намирахме, беше в тези книги и игри, защото ни помагаха да прескочим от детската литература към тази за възрастни. Защото, не знам, Алекс, твоите впечатления на останалите по спомените по-скоро от подрастващите години, но имам винаги една такава пропаст между началното обучение и вече тинейджърските години, в което всичко ти се струва интересно, но не толкова лесно за разбиране и лесно за приемане. И общо взето книгите и игри бяха един голям спомагателен инструмент за това тези неща да протекат като процес много по-гладко за нас като подрастващи. Аз забравих и да ви се представя, защото тръгнах много бързо. Стоян Вергиев се казвам. Нямам нищо общо с литературата като писател, по-скоро искам да съм радетел на жанра, в частност книги и игри, радетел на такива хубави инициативи като вашата и нашата, също мога да кажа, с клуба Тера Фантастика и да го разпространявам навред. Много се радвам, че точно така се случи, че днес гостувам тук, тъй като утре пък сутринта имам гостуване в детска градина Звездица на другата част на спектъра на човешката възраст, на най-малките. Общо дето там ще четем вече другата част на книгите и игри, точно за най-малките. Ще четем приказки игри. Те са поджанрово определени като приказки игри, тъй като са много по-базово структурирани. Досега ми с книгите и игри вече го казах какъв е. По-краткосрочно минало, 23-та година поканихме за пръв път Любомир Николов, след това в началото на 2024-та още веднъж дойде благодарение на братя Христоскови, също като той тогава представи, Любомир Николов, Бог да го прости, представи последната му преиздадена книга и игра, новото издание на книгата Каджанга или Звезден легионер,
като тя е фантастика, заради това, чиста фантастика, и заради това я донесе, защото той има изключително много фентази в творчеството си. Пускам ги да разгледате, ще пусна и други. Аз съм чел. Да, знам, че даже предполагам не имаш, по-скоро пускам за да разгледаш. За децата става за горе-долу възраст? Възраст, тази специално, Каджанга е между 9 и 9 и 13, 14 по-скоро, защото вече 15, вече днешните 15 не са същите. Така, книгите и игри в общо в миналото, 90-те години, се смятаха точно като инструмент, който да бъде даден на подрастващия, за да го забавлява и да този въпросният преход към сериозната литература. Сега обаче в наши дни има нова вълна вече на книгите и игри, така наречената втора вълна сред жанра в нашите среди, така говорим, където писателите са тези, които едно време бяха читатели. Тоест, в мое лице аз не съм писател, но мои набори, най-общо казано, така вече индивиди между 30 и 50 години, които са израснали с книгите и игри и сега вече искат, да. Аз имам въпрос. Има ли бургаски писатели на книги и игри? Бургаски писатели, освен Марин Трушанов, който не веднъж се... Той не живее в Бургас. Бургаски, находящи в Бургас. Може да кажеш за какво е номиниран тук? За Еврокон е номиниран тази година. Още един успешен бургазия. За най-добър, не най-добър, автор за годината, да. Точно, защото между другото още не видях, че не е излязла дали за Гранд Майстер номинацията не е излязла. Да, не знаем дали там ще имаме още един повод за радост. Янчо, да. За Янчо, да. Бургаски писатели няма, така да го кажем, няма, но пък за сметка на това едно от най-известните издателства за книги и игри, на книги и игри по-скоро, Селекта, не знам дали се учили, то вече не съществува, беше купило правата ранните 90-те години на Битки без брой, поредицата Битки без брой, Fighting Fantasy на английски, която е всъщност пионера. Сър Иан Ливингстън е основал компанията Битки без брой и тя е пионера на книги и игри в световен мащаб в Англия от 1978 година. Започва издаването на книгите и игри в световен мащаб. Въпросният сър Иан Ливингстън, заедно с неговия партньор Питър Джаксън, имат продадени в света преведени са на 40 няколко езика и имат продадени десетки милиони копии от книгите си и игри. За България ексклузивно ги издаваха Селекта, бургаско издателство. И това пак в теченията на вътрежановото разделение допринесе до това, че в Бургаския регион, тъй като знаете и книгоразпространението беше много различно тогава, през тези години, общо ето в Бургас четяхме издателство Селекта основно и книгите на издателство Селекта и на Битки без брой се характеризираха с много използване на шанс, на зара. Общо взето заради това и много от бургаските деца и бургаските фенове на жара си падат по книги игри, в които има доза късмет като определящ фактор. Това точно е и преход към следващата тема, да ви запозная по-скоро какво точно значи книгата игра в сегашно време. Защото, предполагам с повечето от вас, има ли някой всъщност, който е чел наскоро книга игра, така да кажа, или пък ако не наскоро и преди... Ти, освен теб, някой попадал ли е? Ето го. Янчо, здравей, Янчо. Аз не знаех, че има за възрастни, да четем. Той има всякакви тематики. Колин Лоумбърин. Колин Лоумбърин е Любомир Николов. Той е негова... И Тим Дениелс. Да, една-две негови много на 90-те години. Да. Тогава бяха писани наистина по-скоро от възрастни автори и вече утвърдени, по-голямата си част утвърдени писатели за подрастващи. Сега в момента, както казах, се пишат вече от възрастни за възрастни. И текат едни много разгорещени, така най-вече онлайн спорове,
върху това дали повествованието на дадена книга игра е достатъчно разгърнато, светоизграждането, дали дали персонажите са достатъчно многопластови, както ще видим, общо взето виждате какви тухлички съм донесъл също, сега след малко ще стигне до тях. Общо взето в въпросни 700 странични издания също не може и много трудно да се постигне многопластовост на персонажите в една книга игра, тъй като основно характерно за нея е, че тя е разделена на сегменти и читателя сам избира как да се разклони историята. В зората на книгите и игри историята може да бъде два типа – праволинейна и нелинейна. Тоест, под праволинейната, Любо, Бог да го прости, основно повечето от книгите и игри бяха неговите линейни, в които героят тръгва и изборите, които са подадени на читателя да направи, в крайна сметка достигат до така че развиват историята праволинейно и той минава през определени така наречени крайъгълни камъни, през които трябва да се мине читателя, за да може да достигне до изхода на историята, който най-често е само един. В други видове книги и игри, както са по-съвременните, вече стават много по-често неправолинейните истории, в които има така е заложена въпросната степен на преиграемост или препрочитане на книгата игра, в която можеш да изиграеш веднъж, да достигнеш до даден изход, след това да почнеш от начало, да вземеш други решения и да достигнеш до съвсем друго развитие на историята. Това, което нося сега аз, последното издание от буквално миналата седмица излезе от тази страна, ще го пусна пред данните, излезе от печат на Мартин Дангов "Землянинът". Книга игра, фантастика, става въпрос за последният оцелял представител на човечеството или дали е последния, ще се разбере при прочит, който Междугалактическата федерация, така да се каже, тъй като вече говорим за едно недалечно в години, но далечно бъдеще предвид реалността, в който всяко едно кътче на галактиката вече е изследвано и обитавано. Междугалактическата федерация се самосезира по повод престъпление, интергалактическо престъпление, по повод геноцид над Земята. И единственият спасен от този геноцид си ти или землянинът, който читателят на книгата, който трябва да разбере дали е само той оцелял, дали какво е станало с планетата Земя и всъщност да разбере повече за света, който е описан от автора, общо взето, за това как много различни видове, междугалактически видове си взаимодействат и могат да трябва да открие какво се е случило. Общо взето. И другата пак отново издание, това за мен е едно от най-силните като произведение книга-игра. Да. Всъщност можете да ги заявите и да ви ги донеса на следващата сбирка, тъй като това са лични копия, аз не ги разпространявам, просто защото го правя, но може да я заявите следващия път, ще мога да ви я донеса. Няма да я гледам. Да пуснем назад. Да. Иначе в интернет ще ви дам сайт. Праволинейно ли беше или? Тази е нелинейна. Тоест тръгва се и се отива някъде. Ориентирай се по дебелината. Не е точно така в интернет. Точно следващата, която пускам, тя е Запад се нарича. Става въпрос за един таен агент, който изобретено е неврологично оръжие, така да се каже, и има действието се развива в Нео Берлин, където нашия главен герой, тайният агент, започва да влиза на подсъзнателно ниво в главите на обектите, които иска да шпионира, и там на ниво съзнание започва приключението му. Общо взето, за да разкрие дадена информация, примерно в главата на въпросната му цел,
той трябва да разреши множество ребуси, които се генерират от съзнанието като защитен механизъм от съзнанието на въпросната цел, като защитен механизъм и трябва точно, преминавайки всеки следващ ребус, общо взето вие качвате ниво на преминаване на защита, но пък и се появява следваща цел, която има по-високо ниво на защита. И там няма да издавам допълнителни части от сюжета, защото е много по-така праволинейна и дълбока като книга и може би е най-дългото четиво в съвременните книги и игри. Така, пускам също така първата фантастична книга игра, издадена в България. Издателството е Еквосарт от Софийско, 1993 година излиза и е практически Бъртрам Устър е авторът, който аз, тъй като не съм толкова навътре в фантастиката, не съм сигурен дали не е написан, не си направих честно казано и домашното да проверя, дали няма много други трудове, тъй като е издал игри, 7-те са на тема фантастика и 7-те са под формата на разказ, който е изключително слабо интерактивен. По-скоро е един фантастичен разказ, направен в мини издание. Това е нещо, което много се харесва сред почитателите на фантастиката в нашия жанр книги игри, но пък много малко се харесва от хората, които обичат да играят, нали, книгите игри, защото няма шанс, няма дневник, който да се води. Общо взето книгите игри са характерни с няколко други компонента, които, както казах, шанса в повечето случаи пак се поляризира публиката и фен-базата на книгите и игри на тема дали да има шанс или да няма шанс дадена игра. Примерно това е един обект, който исках да го задам като дискусия тук сред нас. Как мислите, като цяло в повечето не само интерактивна литература, ами като цяло в живота за или против наличието на късметите и изпитването му? Въпросът е за подготовката за късмета. В живота е малко по-различно, нали? Защото ние ежедневно правим избори. Да. Дали да се обадя сега или да не се обадя. Когато е в книга е малко по-различно. По-скоро как е настроен читателя. Като начин на общуване между читателя и автора, може би това е една посока, която трябва да се експериментира и да се пробва. Аз съм чел като прелиствал съм книгите на сина. Не съм прочел цяла книга, така че ще се въздържа, но в смисъл как се чувства читателя, избирайки. Аз съм сигурен, че ще прочита и другите варианти. Такъв съм... Другите разклонения... Това съм сигурен. Нали, когато ме питат, нали, турско или гръцко кафе, казвам и турско и гръцко. Да, дали, но в живота е малко по-различно, защото там имаш позиция. Един читател по-скоро смятам, че е любопитен и изследовател, отколкото да поддържа някаква позиция. Знам ли, може да има читатели, които са пристрастни към? Вършите си това казах, да. Аз съм чела децата ми, като бяха малки. Нали няма да е проблем да по-добре. И се взимах такива книги и игри. И никога не успях да оживея до края. Почвам и се връщам пак в една и съща, да видя друг избор да направи, пак ме убиват. Бургазийка ли сте? Да. Може би е заради това, защото те издателства на Селекта, това са характерни, никога не може да се оцелее с едно изиграване от началото до края. Дори тук в хода на детския клуб, който водих няколко пъти, изиграхме издание на Селекта, изпитание за шампиони беше заглавието. Общо взето, това е нещото, което дразни възрастния читател, обаче пък децата го възприемаха точно като една така предшественик на компютърните игри.
И аз лично това умиране, записваш на ново точки, пак на ново. Сега в момента не е същото. Моите деца по същия начин не го възприемат. Малкият ми син го възприема, защото му чета. Нали, той е малък, но сестра му не го възприема толкова с интерес точно този тип на постоянно умиране в играта, защото много по-лесно е да се отвори телефона или конзолата и да се умира колкото си пъти иска, без да трябва тя да записва нещо. А иначе, що се отнася до късмета в книгите и игри, тези въпросните разклонения, аз по-скоро имах предвид за чистият шанс, нали, под формата на зар, защото, на зара, защото въпросните разклонения абсолютно будят любопитството на всеки един читател, точно заради това казах. Ще ти кажа моя поглед какъв е. Нали, аз не съм такъв... Имам четени няколко книги и игри, но въобще не бих казал, че ми е жанр. Но това нещо, което го правят в те наричаните ролплейнг игри, които са, то е същото нещо в компютърен вид. От тях има някои, които са толкова добри, че това просто не е игра. Само едното, което бих сетил е Knights of the Old Republic или Рицарите на Старата република, която е по междузвездни войни сюжета, основно. Там фактически взаимодействието на играещия с екипажа и хората, нали, там съответните извънземни роботи, които са около него, е толкова дълбоко, че това са направо почти истински взаимоотношения. До така степен можеш да потънеш. Тоест, това надхвърля, нали, като кажеш игра, има някакъв елемент на понижаване на стойността. Изобщо не е такова. Сега, това нещо, което не би ми харесвало, хубаво е в такова нещо моите действия да водят до логични резултати. Когато се подаде шанс, животът е достатъчно хаотичен и, нали, когато поне искаме да се потопим в някакъв друг свят, за мен е пряката връзка между решения и резултати като читател и като играч би била добре да е предвидима. Тоест, нали, нека да има шанс, но да не е бинарен или да те хвърля в крайности, нали, ценка. Точно. Копи, айде, умира. Това е моето мнение. Да, точно. Напълно съм съгласен. Значи, понеже съм се интересувал от тези неща и с Касимир се познаваме от много отдавна. Касимир Игнатов. Казвам, че се познавам и с Касимир Игнатов и съм го водил и форумни приключения съм го водил списания. Значи, специално за късмета в тези игри, той има една по-дълбока цел от това да създаде просто непредвидимост. Проблемът е, че няма как да направите модел, който да симулира едно към едно реалността и това да не е много тежък за използване модел. Дори учените, когато, нали, правят симулация на реални, нали, събития, правят така нещо приближение. Ако изчислявате гравитационната таз на две звезди, не ви интересуват, нали, конвекциите, нали, по плътността им. И когато правите една игра, това приближение се постига точно чрез късмета. Нали, в смисъл, ако имате книга и игра за, примерно, бойни изкуства, няма как да карате играчите, нали, да показват на водещия на този, нали, който, нали, примерно, използва книгата като, нали, ориентир, да му показват реални, нали, удари и движения и такива неща. Няма как. Нали, трябва да направим приближение. И моделът работи именно чрез приближение. Т.е. използва се късмет от зар, нали, да се покаже колко е ефективно някакво движение. Но това, което казва Станчев, нали, че логиката не трябва да бъде бинарна. Значи имаше едни книги и игри, които бяха точно с имитация на бойни изкуства, където при първа грешка умираш.
Значи, това е много реалистично, но днес, както казва Ценка, е много раздражаващо, защото в действителност не искаме да играем. Ако искам да видя какво е усещането да изляза срещу човек с нож в реалния живот и съм достатъчно луд, ще го направя. Нали? Ще видя какво е при първа грешка. Игра е игра. Искам да има някакъв шанс. И тук вече идва това как този, който сглобява играта, нали, разпределя шанса по такъв начин, че да има повечето от една проверка, няколко проверки. Всяка от тях, нали, е с примерно 60 или 70% шанс за играча. Нали? И повечето хора, които не са изкушени от математиката, не разбират всъщност колко предопределящо, ако трябва да се направят 4 хвърляния, всяко от тях с примерно 40% шанс за загуба. Те си казват, 40% шанс, това е сериозна вероятност да загубя. Само че, за да загубите, всъщност трябва да имате 4 пъти поредни загуби при 40%, което всъщност е много малко. Нали? Има начини, по които ние да създадем на читателя, нали, едно усещане за опасност, което да е по-голямо от реалното. И да има едно усещане, нали, за неяснота, нали, и за късмет, което е просто за да може да имитираме реалния свят. Другото, което съм виждал в модерните игри, вие ще ми кажа дали е така, от тази бинарна логика се бяга чрез те нареченото точкуване. Тоест, героят минава през книгата игра, прави някакви неща, събира точки. Дига нивото се много. Не точно ниво. На края на книгата има една if-else конструкция. Да. И според, нали, различни точки, които е събрал, и някакви подусловия, нали, влиза в някои от крайните финали. Но така се избягва прекалената разклоненост, където при едно разигране вие не може да минете през 10% от книгата. Да. Чел съм книги с много добро разклоняване, да, то е много добро разклоняването, но реално последователността от епизод, примерно да речем, е 10-15 епизода в книга, която е дебела, ето толкова. Това е защото имаш пълно разклоняване. Те точно затова ни дадах землянинът и Запад, защото Запад е така, каквато вие казвате, с точкуване и накрая имаш оценка на играта според това какви точки си събрал след края на изиграването на играта, а всъщност четенето е от тези 700 страници, може би едно 400. Тази структура един приятел описваше като да минеш през бюфета и да вървеш какво си сложиш в чинията. Имаш безкрайен избор, но ограничен брой избори. Нали? И реално и двамата минаваме през същия бюфет, но първо аз съм си взел 2 кафтета, вие сте си взел едно. Нали? И накрая на каста ни таксуват различно. Това е, но според мен с развитието на неволните мрежи и с възможността много лесно да се създава дигитално изкуство. Книгите и игри като нещо, което се прави на хартиен носител, мисля, че в един момент става по-скоро нещо, което е ценно, екзотично, интересно, да го купиш за подарък, но би следвало да следваме завета на Гео Милев, нали, за синкретизма в изкуството, нали, че когато имаш някакви възможности, трябва да ги използваш. В края на краища, най-ценната част от всички тези игри, включително и нали, Старата република в Star Wars и Neverwinter, нали, и другите, е ролевото развитие и избори на героите. Всъщност е най-ценното нещо. Има много скъпи игри, в които го няма това нещо, или е направено лошо. От последните хубави игри, за които се сещам, нали, макар че съм играл, е Baldur's Gate 3, където ми казва, че има много добра система, нали, на развитие, нали, на персонажите, ето шета помежду им. В един момент се добра е, но има и по-добри. Да, има и по-добри. Но идеята е, че трябва достатъчно добра да я дадем за пример. Baldur's Gate 3 е с българин в саундтрака, нали? Който да.
мисля, че взе награда за... Идеята е, че след още 10-15 години би било нормално масовите книги игри да бъдат, как да кажем, разписвате изборите, нали, разписвате, нали, основните ключови реплики, избори и така нататък, но всичко това нещо може да бъде облечено в много по-привлекателна опаковка. Има огромна необходимост от добри писатели в този стил, защото ще говорим за икономика. Пазара на компютърни игри е огромен. Бие Холивуд многократно. Трябват добри сюжети, които да бъдат направени на истински интерактивни, нали? В случая играта, или компютърната игра. Да. Където дори да няма формално, нали, печатно издание, това нещо е много важно. Защото като сценарий за филм, ако нямаш добър писател, никак добър сценарий за филм не може да стане. Също нещо е така, ако няма хора, които се занимават с това, добър сюжет за добра компютърна игра, която наистина може да потънеш, както потънеш в една хубава книга. И то си личи. Има толкова добри герои в компютърните игри, които просто, аз, нали, по спомени Андромеда, мисля, че беше, извънземното беше от някакъв воден свят, който беше снайперист-убиец. И при него всичкото течеше на изключително къси периоди на поемане на информация от действителността и реакция. И изключително добре го бяха направили самия герой. Как, нали, при него всичкото е със стъпка накъсано, защото той е убиец, това работи. И това, което беше характерно за този герой, що е някакъв такъв драматичен, понеже винаги е между живота и смъртта. И той умираше от някакво неизлечимо заболяване на всичкото отгоре. И мечтата му беше да види пустиня. Много има такива пипнати, хубаво направени герои, които това иска писателско майсторство, което надявам се в тия произведения така се съхранява и може да се развива. Не е толкова хубаво да си останат на книга повечето неща, защото целта е да се откъснат от... Не е конфликт. Не е конфликт. Разбираш ли? Няма конфликт. Може би следващата, нали, тема, дали... Защото аз съм също привърженик на това, че книгите и игри, по-скоро на мен, нали, както тръгнах от началото в началната си слова да казвам, че на мен са ми повлияли като подрастваш и аз в момента също съм се посветил по-скоро да достигнат до повече подрастващи, тъй като те могат да бъдат наистина инструмент за едно по-интересно представяне на литературата и на езика като инструмент за подрастващите. Ние тук всички вече сме изградени индивиди, много по-малък, аз, нали, в последно време съм изчел доста от новите издания на книги, игри и така нататък. Много по-малък е шанса една книга игра като повествование, като цялостно произведение да ти каже нещо ново, както вие казвате, с сюжет, с история, с персонажи. Доста е трудно, защото повечето от авторите се фокусират основно върху гейм дизайна, така наречения, точно на принципа на това, че голяма част от авторите имат и някакво настояще в гейм дизайна. Ето, давам за пример една Ариана Пратчет, която гостува този декември в София. Мечтата ми е да мога да я докараме в Бургас през лятото, но една Ариана Пратчет издаде книга-игра основно насочена към подрастващия, всъщност се занимава с гейм дизайн. Така че те по-скоро се упражняват точно в повествованието, упражняват повествователните си заложби, чрез, така поне аз го възприемам, чрез издаването на книги и игри, всъщност са си гейм дизайнери и много е сложно, точно това да си говорихме преди да започнем тук в неформалния разговор с Тони Белстоун, че примерно нейният роман е много подходящ като сюжетна линия за адаптация за книга-игра, но всъщност е много сложно да се адаптира готов текст в книга-игра, много по-лесно е да си направиш игровата схема и тогава да пълниш с текст. Така че това е
два тотално различни компонента са и може би в мое лице, аз, тъй като нито един от двата компонента не практикувам и не владея в детайл, но за мен са много различни като умения. Да можеш да направиш играта и да можеш да напишеш историята са тотално различни умения, предполагам и... По Discovery Channel даваха автор на играч първи. Приготви се, имал предложение за книга игра, но на него му било по-лесно да го напише като книга и като сценарий за филм. Да, той сами го каза, че възможно да стане книга игра, но така реши. Изискват се и други. Ето точно да се върнем на Любо Николов. Примерно едно от основните критики, така в кавички казвам критики, защото е много силни думи са да отправиш критика към такъв български... Автор на Червей потесен на вятър. Да. Една от основните критики в жанра книги и игри за него е, че много примерно това връзката с читателя, но той в лични разговори неведнъж е споменавал, че и той е бил насочен повече към литературата, това, което той пише да е за подрастващи в жанра книги и игри. А иначе сега, като ги прочетем, някои от... То всъщност него става, не нося, защото няма фантастика. Напоследък, но Каджанга всъщност е такъв пример, да, Каджанга е старо издание. Линейно играта е практически доста осакатена, така да го наречем, защото имаш неведнъж, ако тръгнеш да правиш грешен избор, неведнъж авторът ти казва, сигурен ли си, че искаш примерно, да влезеш в това опасно място, като от всякъде. Няколко пъти се опитва да те предпази и да те насочва към правилния избор, който да води линейността на сюжетната линия, така че той просто да разкаже историята си под формата на книга и игра. Но пък за сметка на това, Каджанга е страхотен пример за една много хубава история, която е представена чрез книга и игра. Общо взето, докато обратното също сме имали като примери много силно разклонени книги игри с много добри механики в играта имплементирани, но накрая, примерно, на мен лично не ми остава нищо като спомен от самата история. По-скоро като един първичен сетинг, в който се развива някаква игра и оттам насетне кой персонаж какъв било, какво било, не ми остава в спомените. Но има просто и като читатели, наистина виждам и сега, защото както как се занимавам с деца напоследък и книгите и игри към тях, да насоча, виждам, че и самите деца като подрастващи също, самите те се разделят на тези две разклонения още като в най-ранна детска възраст. На едни им е интересно, както казах, да умират, пак да започват от начало, да събират предмети, да се записват, това ги влече към книгата игра като жанр, а други пък им е интересно да слушат и примерно Никола Райков, авторът на приказките игри, който при него няма толкова динамика, няма дневници в книгите игри, няма тези по-сложни механики, но децата им е интересно да слушат историята и приказката, така да се каже, в това, което се говори, така че още от ранна детска възраст всеки си избира кое му е интересно. И затова зададах и шанса, защото точно Спасимир в последния брой, тук пускам и списанието за книги игри, което също е номинирано в категория периодично фензин, периодично издание за Еврокон. Това е списание Агамор. Втори брой е това, което донесах, но в трети брой, тъй като той е част от списанието Спасимир, в трети брой Диан Въчков и още един от екипа на списанието Радослав Апостолов влизат на тема 10 страници, разискват темата за и против Зара, или т.е. късмета в игрите. Точно на принципа на това, че той дава много повече приближаване и същевременно това е възможност на, може би, възможност на писателя да разшири обхвата на историята и да направи даден
сложност, така да кажа, на книгата игра, защото иначе се наблюдава една тенденция, общо взето, когато има дадени нива на сложност, които в началото, но той в момента се наблюдава, общо взето, ако трябва, примерно, показателите, защото във всеки един персонаж, който започвате да изграждате в книга игра, трябва, нали, да си на дадени умения базови, да си ги определите като стартово ниво и оттам насетне се развиват уменията, ако е такава механиката на книгата игра. И в повечето случаи възрастни читатели, то всъщност не е в повечето, пак се поляризира, но читатели, както вие казахте, аз съм същия, с цел да прочета книгата игра, всичко ми е на макс. Всичко на макс като умение, само да знам, че ще си върви историята, няма да някъде да ми кажат, имаш ли примерно кунг-фу 6 ниво и аз да имам 5 ниво и да трябва да почвам от начало, защото съм убили на първия удар. Но пък по този начин, играйки го, си давам сметка точно това, което господин каза, че наистина жанра отпада по естествен начин. Отпада в това да е на хартиен носител, тъй като много лесно мамиш и много лесно мамиш с цел просто да продължиш и да прочетеш. И затова аз съм лично, може би, против Зара в идеята на това, че ако се пише от големи за големи, както сега е тенденцията в момента да пишат, може би един Никола Райков пише за деца така преимуществено, ако се пише от големи за големи, така нареченото, и т.е. таргетната аудитория да са ти от тинейджър нагоре, не мисля, че късмета е така плюс да бъде заложен много в книгата игра, тъй като може би отблъснала един индивид, който е вече изграден, а пък за пръв път се сблъсква с жанра. Значи да ви кажа, това не е вярно. Защото в поредицата Кръв в мечта, не помня кой беше. Да, Дейв. Да, в една от късите книги има още в началото на книгата една много специфична сцена, където срещу главния герой излизат 3 чудовища, които са много силни. И по принцип, нали, трябва да се бяга от тях, но понеже в много предни не издания, то е... 5 части. Да, в предни части има на място, където може да си смениш точки. Нали, това е много скрито хитро място. И ако играеш с мадреца и си сложил на бойно изкуство и с тоягата, можеш практически системно безнаказано да правиш винаги парализиращи удари. При което ти се скриваш там в едно ъгълче и тези големи, огромни неща, те изземат място, идват едно по едно и ти ги прибиваш едно по едно с парализиращи удари. При което това е абсолютно законен чит. Само че играта е предвидила, че ако някой победи, защото те каза, ако победиш, иди еди къде си. И аз съм победил. Отивам еди къде си и започва да ме върти в квартала, без да може да продължи сюжета. Реално те вкарва в примка, когато не може да излезеш и това е наказание за читари. За хора, които са казали, ако победиш, иди и виж какво става. Там нищо не става и героят се върти изключен от сюжета. Аз победих честно. Аз съм читнал законно. И при възрастни хора има един гъдел да победиш системата, защото тя ни мачка в реалния живот. И този гъдел да победиш системата честно води до едно нещо, което е оптимизация. От това нито ЗАР, нито статистики, нищо не помага. Разбирате ли? Това е краста на възрастен човек, който знае какво прави. Така е, но... И там няма да го оправите по никакъв начин. В повечето случаи възрастните, които имат тази краста, те са се срещнали с книгата играе в много малки случаи, няма да са имали досега до дадения момент. Точно, иначе съм напълно съгласен. Аз, казвайки, че читвам, за сметка това, почвайки да играя с децата си, точно битки без брой, макар че само се върна Кръв в меч не е точния пример за книга, защото тя си е полуролева игра, синглплеер рол. Аз съм водил пробно като че не по нея. Да. Исках да кажа, че при
това как децата го възприемат и при това как го четем с децата ми, общо взето няма чит. Чита не се толерира и трябва за подрастващия индивид е много важно да не му насъдим търсенето на вратички, а сам да си открие тази краста въпросната. Сега аз точно по тази линия, моята идея за Зара е, че особено при децата могат лош избор да го спасят с добър Зар. Това не е добър модел. Защото хубаво е едно дете да знае, че определени действия имат определени последствия. В този смисъл, нали, не съм привърженик на това. Пак трябва да има някакъв елемент на случайност, естествено, защото напълната предвидимост лишава от ефекта на неизвестното. Но лош избор с добър Зар не трябва да се награждава. И това ми е. Те си имат вече различните книги и различните истории си имат. Примерно сега на първо време ме изкача в мозъка бърза проверка и на двете, и на избора, и на Зара, точно в изпитания за шампиони, което казах, че го четахме с децата тук в рамките на детския клуб. В изпитания за шампиони някъде там, трета, четвърта битка, героят вижда, че следващия му противник ще е едно създание, което е като броненосец, но много по-гръбно приплеснат, коремно-гръбно приплеснат. И изключително здрава, нали, обвивка, като брониран. И след като го зърва, го връщат обратно в килията и трябва да избере оръжие за следващата си битка. И питат героя, ще избереш меч и щит, нали, страхотен меч и щит или мрежа. И тук ми направи впечатление, че децата, нали, масово избраха меч и щит, защото е много по-биткаджийско, така да кажем, воинствено. Но имаше и, те тогава бяха се събрали доста деца, имаше и едно-две деца, които казаха мрежа, защото той е брониран. Нали? Излизаш и веднага след тази проверка, ако излезеш с меч и щит, играта общо взето, това е вече, нали, лошия пример, играта свършва, умрял се от начало. Ако обаче си избрал мрежа, тогава вече моментът идва на проверката на Зара, уменията на... Личи си, че не играете Warhammer 40K. Не играя. Аз така се тече живота ми, че от много запален геймър в тинейджерството трябва сега в момента да бягам от игрите като тъмян, защото ми взимат времето на компютър, което давам за друго време и за друга работа. И затова в геймърството в момента не съм толкова посветен. Да, Изи. Кажете ми, мисля, че знам какво ще каже Антон, ще го чуем. Защо, прегледай ги сега тези, тето децата ми са ги чели, защо повечето книги са в всъщност всички, които съм виждал, и въпросът ми е дали има други, защо са все в едни такива средновековни дивашки отношения и с някакви примитивни оръжия или с там космически, които нивото е същото, нали? Дали ще ръгнат с меч бронзов или с Дарт Вейдър, не знам какъв е, луминесцент на търбалата прасна в главата. Горе-долу това е. Това е едно и също ниво. Само докато върви тази тема ще пусна и извинявам се за прекъсването. Препратките с Star Wars, Звездни войни имат изключително много, да. Доколко има ли книги, в които и проявяват ли децата интерес към подражаване на нормалния живот? Тоест желание за обучение в нормална среда, към нормалния живот, защото повечето деца искат да са като възрастните, да правят това, да правят онова. Нали, ние не ходим да бием хората по главите с железа. Това проблем е, че голяма част от децата да отворим дела с... Не. Ти живееш в... За съжаление има и деца, които го правят. Да. Ти живееш в един... Ти си като
монтьорите, нали, ти му кажеш, какво ще кажеш за тази кола? Те тук спирачките са метази, те остеги те, нали, от тяхните двигатели, да. Той цял ден, цял живот вижда скапани коли. От всички марки. Нали, за него хубава кола няма. Като видиш при доктора, нали, Антон, нали? Да, ти се занимаваш с проблемите на човечеството, се занимаваш с патологията. Да. Ти се занимаваш с... Значи ти като почна да говориш, ела да ти отворим папите, първото, като ми изкоча да ти кажа, ама го потиснах, беше, ти нали живееш в Кочената. Така е, Ирина. Извинявай. Ирина. Какво? Ириниш, не само живееш в Ириниш, да. Знаеш къде според мен имаш така малко разминаване в допусканията? Децата искат да са възрастни, но до такава степен да могат те да определят нещата, а не да имитират живота на възрастните. Разбираш ли? В една такава книга ти му слагаш, поръсваш го с чубрица, с черен пипер, с очица, така гарнираш го, за да е интересно. И то трябва да не е като нормалния свят, в който живееш, за да предизвика интерес, защото всеки иска замъци, змейове и така нататък, някакви приключения. И той е възрастен не с това, че живее в измислен свят, а с това, че има възможност да взема решения сам. Разбираш ли? Да, само че, чакай се, да вземаш решение сам. Обаче, извинявай, замъците не са нещо по-добро. Замъците... Той не знае, няма значение. Това не какво е, какво си представя. Какво си представя? Нека човека отговори, защото да, защото ние се знаем. Да. Интересно е. Да, и Фотев ще чуем, нека чуем един... Мнението ми на въпроса... Защото, какво работите? В коя... Професионален покер играч съм, иначе съм завършил медицина. То пасват си. Пасват си, да. В края на играта вече е необходимо медицинско лице. Може би разбрахме етиологията на въпроса ми за шанса, защо беше толкова... Да, може да се подобря, защото вие никога не играете за удоволствие, така че... Абсолютно, специално покер не играе за удоволствие, да. Да. На въпроса, мисля, че така са създани... Тези книги, които визирате вие, че сте виждал да ги четат вашите деца, това е така наречената стара вълна. Там наистина, както няколко пъти казахме, пишат... Също. Това е стара... Добре. Запад и землянинът са новите заглавия. Така? Запад тотално, примерно, не съответства на това, което вие казахте, но пък за сметка на това една таргетна група под 15 години много трудно би тръгнала да чете с разбиране директно книга като Запад. Поне по мое мнение и по мое наблюдение. А вече точно съм напълно съгласен, таргетна група на 15 и надолу, хайде да кажем 13 и надолу, за да обособим тинейджърството като възрастова група, наистина искат не толкова да подражава в ежедневието на възрастния, а да бъде възрастен като могъществото на възрастния в техното съзнание. Защото те, и по моите деца, нали, това е примера, те искат да разполагат, примерно, те да определят бюджета на семейството, обаче те не искат това определяне на бюджета и това, което правя аз. Те искат да се разпределят, да си боравят с времето си, както, примерно, възрастният според тях може да борави с времето си, обаче в детайл не искат да разбират как точно аз боравя с времето си, защото това ще е прекалено сериозно, не че няма да го разберат, но няма да е желания изход за тях. Няма да е това, което те очакват, че ще срещнат, бидейки възрастен. И заради това си мисля, че тези сетинги, било то фантастичен фентази, са така добра поднесена среда за това децата да играят и в крайна сметка да четат, и пак казвам, не толкова да пораснат с нея, а да приемат езика и писането като инструмент, който да почнат да боравят с него. Вече чисто като за порасване и съзряване, не мисля, че този тип литература е най-точния. Но
Да, пак относно вече нови издания и така нататък, пак казвам, това са те условно, нали, във времеви период се разделят стара и нова вълна, но аз го разделям на това дали големи пишат за малки или големи пишат за големи. Да, защото има могъщество има могъщи хора и в нашия свят. Естествено. Изключително могъщи. И не им се налага да живеят в мизерни замъци. Ходили сте всички в замъци, знаете много добре. И от хигиена, отопление, удобство. Само, че в замъка си жив, а извън замъка в кирпичната къща си убит. Така че пак е удобство. Тя кирпичната къща не е много по-удобна от замъка. По-удобно, нали? Запалиш печката и за 3 минути си готов. В замъка няма. Може би един въпрос извън темата. Какво ви е мнението за Динамо? Този... Дето прави фокусите. Дето прави фокусите. Динамо? Да. Динамо и трябва да видиш в YouTube. Не съм запознат с него. Защото на него са му забранили да ходи по такива турнири тогава. За това просто ми беше много странно. Е да са му забранили, по-скоро може би са му забранили някакви други тип казино забрани, защото няма общо между покера и чистите казино игри. Може би са му забранили заради някакви броени на карти и така нататък. Имаше един друг също много известен, той каза, че има абсолютна забрана да ходи по такива места. Те имат забрана да ходят по казина, това е различно, защото покера в момента е... Ама откланяме се много от темата въобще. Не, просто не става интересно. За мисловен спорт и там основното от това, от което човек печели, е съревнование срещу друг жив човек, друг индивид. И същевременно има методи и способи за мамене, които са нерегламентирани, но те най-често са свързани с суперкомпютри, които в момента навлизат. Не с така, не знам въпросния Динамо. Какво прави, че си го представям, като да може да брои карти на блекчек? Не, ходи по Иллюзионист, англичанин ли беше? от най-високо ниво. Всичко са номера. Както и да ти изглежда... Динамо англичанин е. Може би да се посещам, но със сигурност е свързано с нещо, което там научава следващата карта, която ще раздадат, но точно това той беше познал, само да ви кажа, това нещо гледах в един от филмите, имаше някакво състезание футболно, той отиде в на едно място за залози и там написа кой ще победи и с какъв резултат. И това нещо го заложи някаква дребна сума. Това нещо го заключиха в един сейф и след няколко месеца, когато състезанието всичко беше приключило, отвориха сейфа и видяха, че той де-факто е познал, но той не го заложи, за да спечели. Да. И нищо, ти му го говорят от времената. Той беше абсолютно познал и беше дал толкова невероятно беше неговото познаване, защото никой не е очаквал точно този отбор. То в последния момент какво станало, що станало и някакъв отбор абсолютно не такъв, който не са очаквали печели, а той не го дава и дава с какво ще завърши, с какъв резултат, в кои минути ще се вкарат головите. Абсолютно нещо, което ще да му донесе 1000 паунда печалба. На времето имаше един сериал по TV 1000, Утрешен вестник. Да. Това да напомни точно за него. Виж, той е иллюзионист от такава класа. Ценка, повечето са такива мошеници. Въобще не даде ми се върши. Да, принципно механизма там за мошенничество. Няма да забравя Дейвид Копърфилд. 3 ацетиленови горелки по 4000 градуса и така наредени на един кръг и той сега вътре някакви сили и енергии сега ще влиза между тях. Как няма да се опече, като го обяснявам на дъщеря ми, дето е едната на 12 години. Ти като стоиш 3 ацетиленови горелки и влезеш между тях, те правят комиден ефект и топлината изобщо не стига до теб, само че той е карна физика. И аз ще вляза вътре, без да съм Дейвид Копърфилд и ще танцувам и нищо ми няма. Всичкото е, нали, то е много забавно да го гледаш на вясно. Омаловажавам способностите им. Нали, някои са просто фантастични. Но това все пак е представление, разбираш? Да, това все пак е представление.
С удоволствие ги гледам, да, много се забавно. Може да извикаме на някой от Диан Костадинов, магически театър имаме в Бургас. Можем да го извикаме на някоя сбирка, за да разкаже повече на тази тема вече с Интересно, да. магията, да. Така, нещо, ако искате да заформим като дискусия друга нали, в някаква част за книги или да. Той каза и искам да чуя вашето мнение, понеже ние сме обсъждали в нашия клуб, че жанровете те са условни, доколкото нали, имат някаква функция. Тя е целесъобразна. И класическото фентези всъщност е механизъм за разказване на истории в една съзнателно, предварително упростена среда. В смисъл, че имате замък, имате благородник, имате села, имате нали, селени и в едно по-просто за нас общество нали, разказваме някаква история. И понеже света е изключително простичък, нали, автора не му се налага да обяснява нали, смисловата рамка, той може направо да започне да разказва историята. Имам предвид, ако Ромео и Жулиета нали, се разказва на един съвременен човек, той разбира веднага. Това е по-елементарно общество, то е в миналото ни. Ако вземете един дивак от рода общинния строй нали, и му разкажете Ромео и Жулиета, той няма да разбере, това е от негова точка това е много по-напрегнало и сложно общество. Има условности, които той не може да разбира. И в този смисъл това да се пише дори включително книги и игри нали, по класическо фентези, ако имате добра история, която е на лично ниво или на универсални ценности, не е такова табу. Направете в фентезито, няма проблеми. Предателството винаги е предателство. Любовта винаги е любов. И любовта или предателството за любов винаги е предателство за любов. Даже го има обратния ефект, че има истории, които не могат да бъдат разказани в съвременния свят. Винаги съм дал примера, че ако Ромео беше комунист, Жулиета беше нали, дете на есесовец, нали, историята нямаше да стане. Има ни граници, които не могат да се минават, но мен все пак ми е любопитно къде е границата между фентезито като инструмент и момента, в който, примерно, ваш познат, айде вие казахте, че не го правите, но ваш познат наистина му става удоволствие да направи фентези история, където драконите са... Мисъл, дракон е там, защото човек иска да има дракони. Кефят го. Нали? Дракони, феи, елфи. Значи, когато гледах филма на Питър Джаксън, нали, личи се, че този човек това му харесва. Нали? Той го е вкарал вътре в този свят, защото тези неща него му харесват. Не беше просто защото трябва да се разкаже историята на Толкин. Човека забавлява, той се е забавлява. Може да ни кажете колко истории, които са от старата вълна, автора го е направил не защото иска да разкаже лесно история, а защото наистина харесва да пише за феи, нали, Значи, давам пример между първия и втория замък на Отелъсън. Да. Първия уличи се, че не е направен просто само за да се разкаже историята. Докато когато четах втория, усещах как просто виждах кутийките, които водят до други кутийки. При втория и третия основно водещо е хумора. При втория и третия, може би силна страна на втория и третия замък на това самите са само и единствено хумора. Историята, играта и историята са много по-назаден план, тъй като там въпросният дървар бива отново, свързват се с него там чукундурите и таласъмите и го карат да стане техен предводител. Общо взето при втория и третия замък на таласъмите е изключително опростена и кратка историята. В същото време, точно нали, да се върна на въпроса, не съм сигурен с Любо на тази тема, бъде да упростим, сме си говорили, дали му е доставало удоволствие фентази, да пише за фентази. Първият замък на таласъмите си че е заради самия свят го кефи просто. Доставя му удоволствие да пише за него.
за мен му е доставило удоволствие да пише книга-игра, да пише, да знае, че ще го четат подрастващи. Вкарал е вътре Баба Яга, Петя човек лакът брада, вкарал е много приказни персонажи в първия специално замък на Таласъмите. И не съм убеден доколко самия сетинг му е бил интересен, отколкото това, че таргетната група, която до този момент мисля, че той не е писал за такава таргетна група, защото той по-късно в живота си. Тук вече са, нали, по-скоро догадки, защото и аз не се познах чак толкова добре с него, може би Янчо можеше да ни каже, нали, по-добре като мнение, но мисля, че по-скоро гаделичкащия за него елемент е бил това, че се свързва с една съвсем нова група читатели, които до този момент не са били за него читатели. Да, защото, примерно, поредицата Кървав меч. Да. Там се усеща се това вглъбяване в света. Мисъл, не е просто защото не трябва да се мине от точка А до точка Б, нали, като сюжетни, нали, ходове. Те мисля, че пак бяха българи всъщност. Не, американци са. Кървав меч са американци, там светоизграждането е на много високо ниво. И общо взето аз това казах, че не е типичният пример, защото цялата поредица се обръща внимание, всяка една от книгите, ето аз това, което го казахте, че в дадена по-задна част може да смениш точките, това е въпрос нещо. Аз чел съм нея само като малък, точно заради това, че в момента ме кара да читвам, пък не искам и аз. Законно. Вече законно, да. Не, имам пред, че сега, ако я прочета, вече ще искам да излъжа, за да видя какво точно става. Там се акцентира по-скоро на светоизграждането, отколкото на самата история. Да, защо ви го казвам? Да. Понеже, нали, ковчега си на пирони. Когато авторът използва фентези, просто за да може да разкаже историята в един по-прост свят, по-лесно да я разкаже. Много често той разказва историята на съвременни хора. И с това сме си говорили с доктора по астрономия, нали? Че много често, не само в книги игри, нали, в фентези, героите всъщност са съвременни градски хора. И беше само на въпрос, нали, селянин и аристократ си говорят за обществения договор. 13 век. Така. Повече няма нужда да говорим за нищо. И когато автор без значение дали прави чисто фентези като книга или книга-игра като фентези, ако той е избрал фентези просто за да може по-лесно да се направи, нали, сюжета, понеже няма светостроение, нали? Просто взима съвременните хора и ги вкарваш една по-проста за описване среда. И се получава много е специфично. Значи това не се научи децата, нали, на фалшиви неща, защото реалният свят, нали, не е толкова прост. Детето вижда един съвременен човек и казва, значи аз като порасна, нали, мога така да се държа, нали, писал идва данъчния инспектор и го пребия по главата. Нали. Много ги опоручихте, че не игри. Ужас! Не, напълно правилни са, но тук пък можем да навесим и фантастиката, защото както нямам познати... Има предвид, ако в книгата игра ти си селянин и кажеш на благородника, аз имам права, нали, които са заложени от Бог, както казва, нали, Дидро, ще получиш в най-добрия случай опакото на меча. Ами ти в повечето случаи в ните игра тръгваш да го получаваш и почваш да се биеш с благородника и побеждаваш. И такава е идеята на книгата игра реално. И така е идеята в фентези, защото в светостроението, примерно в фантастичното светостроение, пък си с космически кораб, срещаш се с изключително много по-напреднали технологии, които абсолютно по същия начин биха ти показали облакото на... нали, но пак сбиваш тях и ги побеждаваш. Нещо, което си мисля, целият този жанр така ми напомня на... Сигурно едва ли аз съм единственият, дето съм се сетил за това нещо. Dungeons and Dragons системата, когато се играе, нали, на тия board game, дето казват, няма да ги превеждам терминично, защото не знам как, изобщо переводимо лица.
нормално Dungeons and Dragons иска Dungeon Master, т.е. някой, който да води приключението за така. Една книга игра заобикаля необходимостта от Dungeon Master. Тя сама по себе си, самата книга е Dungeon Master. Авторът е да. Master, да. Така, не че нещо, кой знае какво казвам, но така ми върти в главата. Това е аналогията и не случайно споменах в началото Иан Ливингстън. Е изключително свързан тясно с Dungeons and Dragons и даже филма, който преди излезе 2-3 години, филма Тъмници и дракони, който аз се осъкнал с директния български превод. И Змееве, вярвам, че така беше. Не знам ли. Май беше дракони обаче. Дракони, Змеевите дракони са различни. Видите, че те малко тук ще не беше. По линии. Класификацията на линии. Точно, само ще фантастичната. Не, тя и Водишка Георгиеша не бие, не така. Змея и дракона са решени. Аз се опитвам тук на всички, които се занимават с писане, колкото се може по-малко англицизми и такива агресивно навлизащи думи отвън да използваме. Сега не винаги е възможно, защото някои неща нямат подходящ превод, просто, но все пак. По принцип аз съм на мнение, като бил съм и от двете страни в някои специализирани среди, в които съм се намирал, специално за тук за англицизмите да отворя малка скоба. Много, според мен, трябва човек да е гъвкав в чисто моментната среда, в която се намира. Някои моментни среди, според мен, изискват боравене с много повече англицизми, само с цел по-бързата и ясна комуникация между всички тясно специализирани хора вътре в дадената среда. А други, примерно, сега сме много по-разнородна компания събрани, според мен изисква максимално странение от англицизми, за да може максимално голям брой хора да разберат точния смисъл. Защото сега почнем да си говорим точно за игри, както говорихме, и аз не случайно използвах читване, гейм дизайн и така нататък. Почнем ли да си говорим... Той е терминология. Да, тясно за игрите е чиста терминология. Не, че няма превод. Има превод и абсолютно винаги, даже макар и с повече думи, става и по-ясен дори да го преведем, обаче когато има много хора присъстващи, примерно един гейм дизайн, като кажеш, не на всеки ще му. Дори пред деца, като говориш, по абсолютно същия начин е по-хубаво да се страни, пък те сами ще се достигнат до чуждиците общо взето. Цялата работа е не искам да оставям своето творчеството на някакви други хора. Ние глупави ли сме? Нека ние да си го правим. Нека ние си го правим, да. Съгласен съм напълно тук, да. С тази тема, но наистина, както каза, в книгата Игра авторът е разказвача и той ти дава насоките как да играеш и според това колко добър е той и в игровата разработка и в писането, можеш да бъдеш въвлечен повече или по-малко в самата и игра и история. Защото това Любо Колин беше велик в стара, нова вълна, няма значение в коя сфера, защото и в двете фази на жанра, на книгите игри, успяваше максимално много да въвлече читателя. И като история, и като игра, естествено, имаше много критици от гледна точка на това, ама можело по-сложно, можело и не, но той не се е целял никога да му остане толкова сложно, така че, примерно, някой, който за първ път му попада книга игра, да си каже, това не е за мен, това е много сложно. Примерно, другия човек, Георги Миндизов, Джордж М. Джордж му беше псевдонима от едно време, той, тъкмо като говорихме за фентази, той пък фантастиката му е толкова при сърце, той, с него сме си говорили, че още и въобще летателни апарати като цяло, даже че почти всяка книга от неговото творчество е написана, дори в момента имаше един конкурс за книги игри, написат за дирижабъл една история. Прави си проучване в детайл, цялото изграждане на дадения летателен апарат, на всяко оръжие, което използваш, обаче пък до такава степен, че направо правиш играта доста така специализирана и сложна за играча. Тя са на дракона, ли? Новата ли говорим? Или... Дето Спасимир всъщност участва. Да, дето Спасимир участва. Там имаше един ужасен епизод, където... Аз често казвам, не съм чел още нея. Където се допита до мен за едно нещо и... Кой Георги ли се допита? Не, Спасимир. И успяхме да не се скараме.
И... Само да го кажа. Тези, вие ще казахте книги за възрастни. Какво се включва в тая тема, в този израз? В този израз не казвам за възрастни. Защото като кажеш за възрастни, 18... звучи като филми за възрастни. Има и такива. Между другото, има и такива хорари и дори с така еротични сюжетни линии, но за възрастни аз нямах предвид това. Имах предвид, че по-скоро на един възрастен изграден индивид биха му били интересни да се прочитат и да се изиграят, пак в кавички казвам, защото може и да се чете дадена книга игра и по-скоро като ортодоксално произведение, но това имах предвид за възрастни, не че са 18+. В смисъл, някакви психологични избори трябва да прави. Това ли е по-скоро? Изборите стават все по-лежащи, така да кажа, да си изграден индивид, да си възрастен. Точно Запад е, някъде останат, Запад е типичният пример. Ако я дадеш на едно... Да, тухличката, ако я дадеш на 10... Да, ще поръчаме последващия вторник. Няма значение, ще донеса, да. Аз трябва да ви дам парите? Няма проблем. После аз ще донеса, вие ще ги дадете на Алекс, на това ще се оправим. Не е проблем това нещо. За възрастни имах предвид точно, че изборите са логични, всеки възрастен намира и предизвикателство в това да направи избора и логиката в последващия действие след избора. Това аз визирам лично като книги за възрастни, т.е. да хванат интереса и на един възрастен индивид. Защото сега тези от старата вълна, които показах, дори и Каджанга, която хваля много на Любо Николов, но историята, сюжета е много повечето са фентази, както господин каза, повечето са фентази сетинг, което наистина прави много просто светоизграждането и на много по-едно базово ниво цялото повествование, което го прави кратко. Възрастният индивид би си казал, нищо ново не ми казва или пък нищо не ме обогати. Още един въпрос. Тези книги и игри, доколко сюжетни линии могат да се развият в една такава игра? Зависи точно това, което говорим, дали е праволинейна или не праволинейна. Както го казахме... Ценки? Да, има. Сега ще ти кажа нещо под влияние точно на първите книги, които излязаха. Аз тогава съм бил 15-17 годишен. И така решавам и аз, че ще се намеся в този жанр. Взех да правя едни дървета и да правя едни разклонения и като видях просто за какво мащабно нещо става въпрос, и просто интересът ми спадна много бързо, но то не като не ми се занимаваше. Дарах си сметка, че не е за мен просто. Бях много малък тогава. Тоест... Сега вече си голям, може да се пробва. Напиши една книга, игра за възрастни традицията в България. Ще има голям успех. Тя ще тече кръпно, не само като взеш, така ще кръпно надолу. Защото това да направиш две коренно различни сюжетни линии, които не просто се раздалечат. Примерно, сетих се за партито в Младежко, което предстои. Ляв и десен път и по средата гора. Обаче, много лесно е, примерно, такова разклонение да се направи в книга игра е сравнително лесно. Тръгваш наляво, там те чака това изпитание, тръгваш надясно и после пак стигаме на скарата и оттам насетне продължаваме на някъде другаде. Обаче зависи какво си пил. Естествено, там вече е следваща фаза, но въпросното разклонение ляво или дясно, то води до едно и също крайно място. Докато има, много са рядко, обаче точно защото е много сложно, ако лявото разклонение тръгне и примерно ни вкара в селото, дясното разклонение ни качи горе на поляната, след това от селото тръгнем, примерно срещнем някакъв нов персонаж и тръгнем към Малко Търново, а пък от поляната изкараме хубаво и се върнем обратно в Бургас. Това става вече много сложно за изграждане и много сложно за механиката, защото тук има и намесено време, в което трябва да се спази,
нещата, които трябва да се случат докато си там, докато си на другото разклонение и става много по-сложно за изграждане, освен ако тотално не забием, да кажем, наляво и историята не продължи. Тогава просто ще са няколко книги в една, така да го кажем. Но това пък ще даде преиграване. Защото, примерно, можем да, най-простия този пример, който току-що подхванах, можем да се тръгнем наляво, да се слезем в Младежко, в Малко Търново, така нататък и съвсем да се завие на там историята и да бъде разказана една история. Има такива книги, написани примерно, пак казвам от възрастни за възрастни, Седемте живота на Майя се казва. Една книга, която напоследък бе издадена 2016, мисля, че. Красимира Стоева, ако не се лъжа, беше авторката. Тя предлага развитието на една жена в 7 различни сфери в живота. Като всеки избор води до определен завършек или развитие, но няма свързано с обратно от този избор. Примерно, ако е станала адвокатка, оттам не взима друг избор, че пак да се срещне с този избор, ако е станала, да кажем, лекар. Не се срещат обратно. Докато в по-праволинейните сюжетни линии на книгите и игри, както с примера, ляво, дясно, срещат се на едно място, оттам продължава самата главна история, която се стига до крайната част, която автора е определил. Виждам се като байпас. Да, точно. И вече всеки байпас различни предизвикателства. По едното се биеш, по другото не е, спрямо въпросен логичен избор. Може би ако, да кажем, пресметнеш, че си много слаб, нямаш достатъчни там умения, точки, а пък левия ти път със сигурност ще ти предлага повече предизвикателство, ще избереш десния. Примерно, пак в този ред на мисли, ако отляво виждаш един задаващ се джип, пък надясно виждаш нагорнище и знаеш, че не можеш да тръгнеш по нагорнището 1200 метра, избираш да чакаш джипа. Рязко завалява обаче в събота и вече се чудим какво правим. Така че... Доктор не се чуди. И да бъде Сашо има хамак. Хамака, да. Ето Сашо е екипиран с един предмет повече. Записваш го в дневника, и вече хамака ти носи удобство и комфорт плюс 3 точки. Да, 10 точки живот. Да. Така, това имах предвид... Кое е разклонение за мен? Сега вече сме почти на финала, така да го кажем. Вече сме почти на финала и слизаме от играта. Надявам се, че ви беше интересно. Апела ми, ако имате деца, внуци, братя, сестри и така нататък, части от семейството, от семейната клетка, те могат да бъдат, подрастващите могат да бъдат индивиди, които е най-големия плюс за тях да бъдат книгите и игри, тъй като развива не само езика, както казах, за боравене като инструмент, и логическото мислене, аналитичното мислене. Но и в интерес на истината, книгите и игри, мен лично, много нови неща, но в действителност мен лично това ми харесва в книгите и игри, че ме научават на нещо ново. Да. Със сигурност имат на какво да покажат на всеки един. Просто трябва, както е и с романа, така и с книгата и игра, трябва да намериш точния за теб. Някой може да се стори много безинтересен, а друг да е интересен и обратното. Трябва всеки да си намери точната. Направо благодаря. И аз. Защото имам един разказ, който ми е от много години и ми е стигнал до едно място и не знам как да го продължа. И сега това е идея да отиде наляво, надясно, на всякакви посоки. Да, няма... И отидем си да правиш 3. 3 разказа. Точно. Седа и се чуя толкова години, колко пъти попадна на него като ровя и викам този разказ. Дай ни го на една следваща среща, само това ще е темата. И ще направим 18 разклонения. Които съм чел, роман... И ще кажа къде завършва това, което Антон ще направи. Точно увода. И след това се разклонява. Всяка глава се е сама за себе си, но е част от увода. Така че и това го има, и то във вид на реално погледнато на романа. Така че
всякакви комбинации. И то даже на Теодора Димова сега дето върви сериала, не е ли по този начин написан? Да, честно казвам, не съм чел романа, но вероятно. И аз не съм чел романа, но разбрах, че мисля, че така е писан с една обща уводна част и вече всяка глава си е история на всеки персонаж и не свързани. Вероятно. Нали, има нещо общо, което ги свързва. Изказвай благодарност, защото съчи материята. Благодаря на всички. Благодаря за подаръка, благодаря за грамотата. Още веднъж да покажем. Много, много благодаря. И ще ви очаквам на 15 април, вторник, отново тук. Край.